Ето го Джурко на 1 януари 2017 година. Всичко е снежно. Всичко е половин метър сняг след тридневните валежи. Слънце огрява абсолютно всичко. Цялото корито на Джурковска река. И отзад се вижда прекрасно Стара планина, която е толкова бяла, колкото не сме я виждали години. Вчера гледахме един филм за глобалното затопляне и този сняг категорично ни показва, че това са глупости на търкалета. По-нататък, за заснежените върхове, билото на Турлата и Радова планина. Имаме сняг градината колкото си искате. Малинките са готови да дадат плод. А пък тук е ява, тук е чохар чо. Запалили сме си пъчката. Вънка има сняг. Вътре има сняг. И сега ще си чочнем.